Свети свещено мъченик Тимотей, епископ Пруски. Свети Тимотей бил епископ в Пруса, днес Бруса, в Турция. Освен голяма душевна чистота, Бог му дал дар на чудотворство, с който лекувал хорските болести и мъки. Във времето на император Юлиан Отстъпник 361-363 година, свети Тимотей за ревностно разпространение на християнството бил хвърлен в тъмница. Християните и тук го посещавали, за да чуят мъдра поука от своя архипастир. Като знал това, Юлиан заповядал да му отсекат главата. Душата му отлетяла при Бога, а останали чудотворните му мощи, за да помагат на човеците и да явяват Божията сила.